По традиция Лозаро-винарският институт в Плевен отбеляза с празнична церемония професионалния си празник – Трифон Зарезан. Официални лица и гости бяха посрещнати от директора на института професор доктор Иван Пачев. В приветственото си слово по случай празника той благодари за присъствието и позитивизма към работата на научните работници, лозарите и винарите в Плевенска област. Тази година от института посрещат празника освен с добро настроение с разработени нови винени сортове. Ами най-новите сортове са на три сорта десертни. Един е на Миро, другия сорт е на Найден и третия е Йоана, които са с много добри вкусови качества, с много добре балансирани, с много така големи гроздове, които са от порядъка на килограм и половина до два. И освен това те са устойчиви на гъбни заболявания и на ниски зимни температури, така че мисля, че това е доста добър атестат за тия наши нови сортове. И тази година за доброто настроение на гости и научни работници се погрижиха изпълнители от Северняшки ансамбъл Плевен. В лозовите масиви на института беше извършено традиционното зарязване на насажденията. С него към всички лозари и винари беше отправено пожелание за плодородна година и добра реколта. Професор Пачев отбеляза, че своята дейност научните работници имат подкрепата на Министерството на земеделието и народните представители. Аз си мисля, че до сега в лицето на Министерство на земеделието са направени доста неща за развитие на специално на лозарството в България. Дори мога да кажа, че от някъде около 2009-2010 година търсенето на и създаването на нови лозови насаждения е някъде с около между 6-10%. Новите винени сортове, разработени от института, са конкурентоспособни на европейския пазар, информира професор Пачев. Той пожела на всички свои колеги здраве, защото лозарството и винарството изисква физически труд, както и добри резултати в предстоящата реколта и добива на вино.